Искам да гледам Марто! Дайте ми дистанционното! Искам да гледам Марто и Алекс! Марто и Алекс! Алекс и Марто! I'm so fresh, man. Аз съм Марто България и... Аз съм Гошо, Тошо, Мошо, Алекс, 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 аз съм Алексчо. Здравейте, сега... Базикмания 2. Така, това е Базикмания 2, както разбрахте преди малко. И това ще е също така малко и като влог, защото не пускаме толкова гейминг видео. Причината там... Много умно, Алекс. Причината е защото компютъра ми изгоря. Да, така. И не мога да изтегля Фрапс, което е за най-яките клипчета! Демек, няма да снимаме с телефон. По-хубаво е. После пращам на компютъра на Марто, после той си го изтегля на флашката, после той го качва на чанала си и така става! Лесно колко звучи! Та, виждали ли сте човек просто да свърви по улицата и да яде? Нали? Постоянно ви се случва. Не случвало по улицата непрекъснато някакви тапаци да вървят. Някакви тапаци да вървят и да си ядат бисквитки. За вас имаме решение. Ето го и решението. Опасно си бисквитки за 2:40. Ай, стигаме! Честно си признайте. Гледали ли сте Кетч? Не ме срам. И аз гледам Кетч. Аз знам повечето от... Той гледа от един ден, аз гледам от... 4 месеца! Да. Затова, сега ще видите... Посветихме този Basicmania на точно това. На Кетча! Особено на Джон Сина. И... Трипл Ейч! Вижте, домашна... Кетчиска... Бурба! John Cena! Triple H! Shut up!